Стинг, да ви кажем, че специална подборка е направил DJ Dimi, който отговаря за озвучаването. Музикална подборка на песни, които слушаме между изпълненията, и тя е специално направена от съдиите. Това са любимите песни на съдиите. Подготвил им е Dimi въпросник, попълвали са. Така трябва, те за целия ден в залата, трябва да им е комфортно. Мисля, че тук в бъдеще ще видим и по-високи резултати за Хана Пана. Има все още затруднение с мелниците, така до миналата година състезателките ги избягваха доста по-лесно, беше с подшуквания и подхвърляния да се изпълняват трудностите и събират оценката за трудност. Сега виждаме някои проблеми, ето това равновесие. Първо, подпирането ще бъде санкционирано в артистичността. А след това е много спорно дали мелницата ще се зачете оттам и самото равновесие. Да, истината е, че тези момичета, които са още малки, те в възрастта си, девойки старша, са играли по този стария правилник, който не изисква. Частно като цяло се вижда изключителна лекота, танцовалност, много добре подбрани елементи, така че състезателката да ги изпълнява, да бъдат зачетени без...